Благодаря. Добър ден на този славен площад. Уважаеми господин председател, уважаеми колеги, скъпи гости от Република Турция и страната, уважаеми господин главен мюфтия на мюсюлманите в България. Позволете ми обаче да произнеса трите имена на главния мюфтия. Уважаеми господин Мустафа Алиш Хаджи, главен мюфтия на мюсюлманите в България. Знаете ли колко много ви казах с тези три имена? Казах най-важното. Когато сме единни, никой нищо не може да ни налага. Ето го успяхме. И сега ще попитам нашите гости. Те дали знаят къде наистина се намират? Отговорът ние се намираме на площада на Джебел за мен не е достатъчен отговор. Правилният отговор е: ние се намираме на площада, който задава демократичните стандарти в България и в Европа. Ето това е верният отговор, за това ви прави един дълбок поклон. Значението на майските събития от 1989 година е толкова голямо, че самата българска демокрация е немислима без тези майски събития. Българската демокрация е зададена тук, преди това на Тюркян чешме, в Бял извор, в Млечино, на Демир Бабатеке, Каолиново, Пристое. Това е съвременната демократична история на България. И господин председател, естествено е, че ще се направи опит да се открадне тази история. Ако не може да се открадне, да се подмени тази история. Бих се изненадал, ако не беше направен такъв опит. По-лошото е, че този опит идва отвътре. Това е лошото и това е, което днес този площад трябва категорично да осъди. Защото какво ще откраднете? Ще ги попитаме. Кое ще промените от историята? Че майските събития са прототипа на Движението за права и свободи? Това ли ще отречете? Респа. Не става. Не може. Ще промените факта, че основателят на Движението за права и свободи се казва Ахмед Доган? Не можете да го направите това, господа. Ето го отговор на площада. Ще промените факта, че той е архитекта на българския етнически модел и прав е господин Бисеров. Че това е нашия ценностен блок в Европа. Ще промените факта, че това е един непреходен политик, чиято ценност, чиято стойност не само, че няма да отслабне с времето, а ще расте с времето. Как да промениш факта, че лидерството е естествено състояние и пред вас е естественият лидер на тази партия? Ще завърша с нещо много, много простичко, с което ще дам отговор на онзи въпрос, който носим в себе си, вътре, днес, на този площад. Понеже не владеем езика на омразата и не може да кълнем другите, аз ще произнеса една клетва. Господин председател, уважаеми колеги, преценихте, че 10 години заслужавам да бъда заместник-председател на партията Движение за права и свободи, най-големият политически проект в съвременната история на България и най-успешният политически проект. Ако утре прецените, че времето налага други компетенции, други персонални носители на тези компетенции, мястото ми няма да бъде там, а ще ви кажа къде. Там виждам едни бели коси на един друг ваш бивш заместник-председател. Мимиле ми се казва: вижте, като редовите писари сред нас, ето това е достоинството.
Ve ben bugün diyorum, yarın bu görevden alınıyorsam, bu nedenle bu partiye el kaldırırsam, bu el büzülsün, bu az tutulsun. Bu yerin vakti geldi. Sağ